Вижте хора, това е трета част. Но Ето. Тази игра хора ще играем. хора ще играем 4 игри. Това е Брун Кевен. Ето. На мен е най-любимата игра на света. Ето, натискам я там. Може да играете с приятели. Ето, зарежда се, ама на мен е най-бавното. И така, И аз се чакам. ако искаш и ти можеш да правиш видео. Хора, абонирайте се за телето канала. Ще направиш. И така. Абонирайте се за канала, сложете по един Ето лайк. моята приятелка пак се включи. Ето е нея. Ето ме. Виж, ето ма мене. Виж каква съм красива. Да, наистина. Аз съм много яко тебе. Кой ти каза? С червена коса и такова. И Хора? дето много яко лице имам. Хайде да вземем тротонетка. А защо тротонетка? Защото може така и да я намерим тази тайна, като не е. Ама по-хубаво с кола. Или с бъги. Хора, каквото искате, тук всичко има. Хора, мати беше тук тази тайна, може да я намерим. Като не, може да я снимам друга част. Ти ще намериш ли тая тайна? Не знам, трябва да се опитаме. И да пробваме на там. Хора, ако я намерим, абонирайте се за канала. И сложете в един лайк. Хора, вижте колко хубаво карам. Какво е този човече? Я да го видим. Кой човек? Хора, аз им снимам, гледам телевизора. Вижте този човече, хора. Това е плашиво. Той да ни дадат семките. Да не дадат всичките семките. Ами хора, на мен малко ми омръзна да я потърсим тази тайна. Айде да си намерим някаква къща. Хора, може от другите епизоди. Тук всякакви къщи може. И моят любим 17 не е изплъден. Пак. Айде да чуем при моята приятелка. Ограби я. Не! Айде, ма приятелка, идваш ли? Хора, тя нещо ни се обажда. Хайде да търсим къща. На кой номер ще си? На 24-ти. Да. Хора, Може и да... Изчакайте. Хора, може и ви да я напишете. Тя се казва Теодора 37. Ето я. И ако искате да стане приятели, станете. Не знам. Ето ма мене. Ето я. Ето така. Хора, коя къща да избера? Напишете в коментарите. Айде да избирам. Избери си там някаква къща. Хайде да избираме тази. Чакам да зареждаме се. Влизаме. Хора. Ой. Да ставам в тази хвърля. Хора, аз избера този свят. Той ми най-любимия. Чакай да се отворям специално, защото някой ще стори при мене и сме окрадни. Хора да решим коя стая да спим. Аз към тая, защото има сейф. Само да не ти откраднат сейфа. Парите означава сейфа, ако не знаете. Хора тук мога да гледам и къщите на Брокден ден. Хора, искате ли някой да отчурим и да окраднем? Искате ли, хора? Айде, хора, айде. Откъде ги сейфа? Ами, 2 човека може да ги окраднем. Само 2. Чакай само хора да отворим си къщата. Айде бе. Хора, сега си имаме някаква тротонетка. Айде да окраднем този. Хора, чакай.
Чакайте хора, вземам и пакет. Защо? Да се прибираме. И взимаме бомба. Да отканеш сейфа. Искаме постоянно хора. Като влезем вътре. Не трябва, по малко време трябва да си вземем. Айде, стори. Да пробваме. Пробвай онова легло. Ето го. Сега трябва ровно. Чакайте хора, защото не го направих ровно. Другите как могат да направят ровно? Аз що не мога? Стане ли така? Я давай. Не. Не. Защото той е тук на... Стана. Маничко, може малко трябваше хора. Ей, хора. Хора, не знам защо не става нищо в това видео. Хора, аз днес играех на Roblox и влязах в някаква къща да я ограбя. И там нямаше не сейф или банк или такова за пари, такива. Това е ако знаете... Чакай, къде правя аз? Това ако знаете е пари. Скъмте. Какво? Я пробваме да правим с пакет още един път. Пробвай с пушката. Не. Аз как се прибира Ивето с пушката? Господи. Обърках се. Не, да Чакай, разлевиш. Чакайте хора да стара малка. О, да, хора. Чакайте хора да стара маничка. Да махнем той нещо. Ти стана ли, маничка? Да, ето. А. Чакай да стане. Защото той нещо Ивке, Ивето, дето там дето правим се. Я? Стана ли хора? Да, станаха хора. О май гад, хора. Браво. Сега, да видим тук някой има ли? Не. Ами хора да ограбваме. Стаята никой няма. По-хубаво. Вземам бомбата. Слагам. Чакайте хора, защото на едно място го сложих. Чакам да заредим. Заредих се хора. Слагаме и тук. Сам как са ти... Ето и това е приятел. На хора, и аз го имам този. Хора сега, отиваме, се размахваме парите. Взимам си колелото. Чакайте хора да се направим по-голяма. Взимам сега още така. Си ограбяме тази къща, дето на търво. Може още и 3 къщи е тази дето, до тървото дето. Коя къща? Моята приятелка Дира за Ангели се окрапна. Ограби я, де? Чакай ми се. Такава къща за първ път виждам. Как ме Вето? Не, за първ път имам такава къща. Хора, много хубаво отворена е. Няма тук. Хора, абонирайте се за канал, за да няма никой. Приготвите си бомбата, така? Няма никой. Няма нищо. Хора, аз не знам той. Ето сейфа. То при цялото време е било това. Взехме.
Сега чувам в къщата. Ей! Какво стана, ма? Това е приятел. Веско. Не е Веско. Веско, където наследва. Чакай, хора, да си дам на моят приятел. Чакай. Хора на другата къща да ограбнем. Не тази тук розовата. Моята приятелка не искам да я ограбвам, защото тя се обиди, после не иска да играе с мене. За никога и се ме блокира. Аз наистина хора през този живот не